Здравейте, здравейте на всички. Започваме. Ще играем с Джак. What's up? Аз съм готов. Ще правим 1 в 2. Нямам търпение. Хи-хи-хи, тъй ли? Да. Направо ще Ще моля да използвам моето изкопавам оръжие, че ти... съдбата. Моето оръжие мога ли да си го ползвам? Гледам, че не си ми го забранил. Ами нямах време, не ми даде. Да забраня второ. Той сигурно Данте забранил второто. Благодаря ти, Данте. Сигурно се криеш от носа си. Боже, какво става? За малко. Оставихте ме на малко. Да, много хубаво, нали? Не. Как си? Това си е мое! Ей! Добре, сори. Някой опита да ме заслепи. Да използва флашбенг срещу мен. Брат, не мога да те уча как си така гъвка. Знаеш, че нашето приятелче от Даскал също мрази това, да съм супер добре да се движа. Как умря, бе? Бре. Паднах 2 пъти в лавата. Ти после ще видиш. Брат, мразя тази карта и мразя, че се движиш толкова добре. Ами... Двете ми най-ужасни неща. Нарича се умение. Нарича се късмет. Никакъв късмет не е това. Чай, ще бъде май по-трудно, отколкото очаквах. О, така ли бе, мой човек? Мислиш, че сме толкова слаби ли? Няма да стане. Нали така, Данте? Добре. Обаче, Данте, не трябва да му влизаш така рязко. Това. Бъде, откъде си? Пяваш. Мразя тази карта. Мразя. Знаеш какво? Не ми пука, ще използвам това, което има тук. Някой клопна в лавата и се чу. Как е възможно това, ми кажи? Мразя кокочка. Този нож ми мяза от Among Us. Ами, по него съм се опитал да го направя. Мразя лава. Мразя и теб. Да те прекръсти ли на господин Мразя? Посме! Че сега трябва да приключвам. Спокойно приключваме матча и толкова. За жалост и за малкото абонати и това ще бъде. Но още съм нов и това ще бъде. Някой оцелил. Оле, падна. Обичам да... Просто идеално ще си умра в лавата. Наистина обичам тази карта. Обожавам. Благодаря, това беше от всички.